пак слушах приказки от рода в Германия, мога си караш без ограничение, с 300 км в час. Викам, добре. Добре. То наистина няма ограничение. В смисъл не на всяка. На повечето места си има ограничение. Но има места, където няма ограничение. Ама, а карай с 300 тук. Не става. Ей, затова не я обичал Германия. Защото... Ей, тук сега, ако пусна радиото, всяка трета дума е щао, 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 щао. Ето, тук има ограничение 60. Аз пътувам там към Майнц, наляво от Франкфурт на Майн. В някакво село Гроушейн трябва да разтоварвам едно кафе вълзе от Франция. Германия. Тук е готино да живееш, ама не и да караш. Абе, готино да живееш. Отдай влизам в туалетната 70 цента. Във Франция абсолютно всички туалетни са безплатни. Тук в Германия 70 цента. Оха, какво снимаш сата, Пако? Авант.